Имаме две малки момченца. За отглеждането на моите деца държавата ми помага по никакъв начин. Получавам детски надбавки, нямам право на ясла, на градина, нямам абсолютно никакви социални пакети, които да ползвам. Защо тогава, питам аз, държавата с такава лекота се намесва в отношението на моето семейство вътре и защо се намесва и дава право да се намесват на такива и държавни институции, като социални грижи и неправителствени организации, да се намесват в отглеждането на моите деца. Намесват се в много лични отношения и много лични емоции, които аз имам с децата ми. Така и никой от законодателите не обяснява нуждата от защита на правата на децата, които не са в риск. Кой и с какво ще ги защитава? Кой по какви критерии ще преценява кое дете е в риск и кой го преценява това? Този закон е базиран на евентуалността и няма нищо конкретно. В законния речник думата възпитание означава формиране на навик за добро поведение. Надя Шабани, доскорошен председател на Държавната агенция за закрила на детето, представя закони, като казва, че той изключва думата възпитание и съгласно новата идеология я заменя с думата подкрепа. Тоест, отрича се, че децата вече нямат нужда от ръководството от страна на родителя. Правото на възпитание е гарантирано им от Конвенцията за правата на детето, както и от Българската конституция и Семейния кодекс. Излиза, че детето се възпитава само с подкрепата на родителите. Появява се също и терминът позитивно родителство, което според новия закон значи, че родителите трябва да следват най-добрите интереси на детето. Но кой определя какви са те? Пише също, че за да се развие детето пълноценно, пред него не трябва да се поставят никакви граници. С две думи, да го оставим да си прави каквото иска. За мен позитивното родителство означава държавата да помага на родителите за отглеждането на техните деца с различни социални програми, като лесен достъп до детски градини и ясли, достатъчно високи детски надбавки, без никакви ограничения в получаването им. Майчински тротуари, по които да минат количките ни. Оградени и чисти градинки и паркове, без достъп за кучета. Майката трябва да се чувства сигурна и защитена и спокойно, за да отглежда здрави, спокойни и добри деца. Хубаво ти е чантата. Що няма нищо в нея? Много обаче си кажат, количката ли че този закон въжи за... Сериозно трябва да ми кажеш, този закон не въжи за тях, защото се отглеждат децата някакви техни норми, които са съобразени с обществото. И си мисля, че си отглеждат детето добре. Или ще си кажат, че ние протестиращите сме лоши родители, ми е страх от този проект да бъде прият. Сега искам да обясня защо това не е така. Първо, опитът от чужбина показва, различни държави са приели този закон и вече действат, като Франция, Норвегия, САЩ,
Англия, Германия и отскоро в Русия. Не знам дали сте чували за Борис Танушев, който във Франция му се отнемат 4 деца по същата система, само защото съпругата му след раждането на 4-то дете се оплакала, че съпругът ти много работи. Не мисля, че това е сериозно. Второто нещо, по което не е така, че не ви засяга, е, че питали се законодателите какво ще гарантира, че няма да стават такива грешки тук в България. Законодателите отговарят. Какво толкова? Кой родител няма да се съгласи да му вземат детето, като знае, че е най-добро за него? Това не знам дали ви се звучи сериозно. Другото нещо, което отговарят. По-добре да направим грешка и да светем дете без да е трябвало, отколкото да допуснем да има дете в нужда. Това според мен лично значи, че те ще взимат деца наред и белки му целят някое дете в нужда. Зимия Шочи се обрини от слънцето. Там има други деца да рисуват. Последно искам да призова хората да прочетат проекта Закона за детето. Да се информират какви задължения и отговорности ще имат. Защото те няма да имат права. Хора, запитайте се също какво би било, ако вие, когато сте били тинейджър или дете, е било актуален този закон, който е проект в момента. Какво би се случило? Просто си отговорете на едни такива човешки въпроси. Много ви благодаря.